Multi-Zoom е нашия фенер, който е предназначен за качване на карабина. Също така е един от най-далекобойните фенери за този размер, който имаме. И не на последно място е единственият фенер, който имаме с безжично дистанционно управление. Има кабел за зареждане на дистанционното, кабел за зареждане на батерията. Първоначално трябва да бъде извадена хартийката, за да може да се ползва. Самата батерия има USB-C вход, който се зарежда с приложения кабел директно. Включването става с механичен ключ и изключването, което е най-сигурният вариант за изгасяне на светлината на фенера. При включен вариант вече може да се ползва дистанционното, като може безжично да се намаля или да се увеличава. В резултат на това какво ви трябва, той може да свети широко или също така да свети далече, така наречения зум. Фенера свети на 1300 метра, при широко покрива близки разстояния с много широко осветяване. Ако искате да закупите фенера, отидете на Duotech.bg.